Айде да ни покажеш къде е Параклис. Здравейте, бандюги! Ние сме Вал и Марти и в момента се намираме пред много интересен обект. Скалния Параклис, Света Петка в град Трън. Айде да ни покажеш къде е Параклис. Не се бийте, бе, задълчета! Няма да се биете! Кой по-пръв ще ни заведе ли? Айде, добре! Ето го нашия водач за днес. Изкачваме се към скалния Параклис, Света Петка българска, в град Трън, Пернишко. Това е входа на Параклиса. Параклисът е християнизирано древно светилище. Според археолози е датирано от преди около 5000 години преди новата ера. Открити са керамика от римско и тракийско време. Тук преди много време, вероятно 5000 години преди новата ера, е било древно светилище. Всъщност Параклисът е прокопан вътре в скалата. Характеристиките на светилището са провиралки. Ние виждаме в ляво такъв обект. Не е случайно името Света Петка на християнизирания Параклис. Тук имало почитане на богинята майка. Прекрасната гледка от върха над Параклиса. Според легендата, Света Петка се заселива в пещерата през 11 век. По-късно, докато печала питка, била нападната, тя видяла дима от огъня, който минавал през скалите и решила, че може да избяга оттам. Така е минала през хълма и се спасила по пътеката. Един от нападателите се опитал да отхапе от питката, която печала, и питката станала на камък. Те се оплашили и побегнали. Днес може да се види каменната питка и следи от ръката и крака на Света Петка. Това беше всичко от нас за днес. Ако сте ни харесали, ни споделяйте в медиите. Ударете един палец нагоре. Според мен само нагоре, но може и надолу. И до скоро. До следващия път. Тук има един котарак бандит. Или е котка всъщност, не знам. Дали се чува как мърка? Те много ти хареса с нас. Добричка. Ооо.